Българен Air Charter, командирите Йорданов и Атанасов и техния екипаж, техният и вашия туроператор ви приветства добре дошли на борда на самолет Airbus A320, изпълняващ чартерен полет от София до Кайро. Нашето полетно време ще продължи около 2 часа и 10 минути. Ще летим на височина от около 10 000 метра с средна скорост 850 км в час. Моля да се уверите, че ръчният ви багаж е прибран в багажа над вас или под седалките пред вас и не блокира пътеката или изпитане на самолета. Вашите електронни устройства трябва да са поставени в Flight Mode или напълно изключени. Бихме желали да ви уведомим, че това е полет, на което пушенето е абсолютно забранено. Благодаря за вниманието. Дами и господа, сега ще ви запознаем с правилата за безопасност и молим за вашето внимание. Тази инструкция за безопасност ще намерите в джоба на креслото пред вас. Моля да прочетете внимателно, след като проследите нашата демонстрация. Самолет Airbus A320 има 8 аварийни изхода, разположени 2 в предната част на самолета, 4 в областта на крилата и 2 в задната част на самолета. Всеки изход е ясно обозначен със знак Exit. В аварийна ситуация използвате най-близкия до вас изход, като отбележите, че той може да се намира и зад вас. Тези ивици на пода показват пътя към изходите. В случай на виртуална разклиматизация на пътническата кабина, от панела над вашето място ще се спусне кислородна маска. В този случай останете седнали и хванете маската. Поставете върху носа и устата и дишайте нормално. Може да помогнете на пътуващи с вас деца или други пътници, но първо трябва да поставите своята маска. Тъй като част от нашия полет ще бъде надводно пространство, съгласно международните изисквания за безопасност, ще ви запознаем с ползването на спасителната жилетка, която се намира под вашето кресло. Изведете жилетката само по нареждане на екипажа и в случай на кацане на вода. Това е вашата спасителна жилетка. Облечете жилетката през глава, затегнете коланите на талията, тръпнете червените пластинки, за да надуете жилетката. Двата мундштука с допълнително надуване или спускане на въздух от жилетката. Има лампа и свирка за привличане на вниманието. Моля да надувайте жилетката вътре в самолета без заповед на екипажа. Надуйте жилетката на изхода непосредствено преди напускане на самолета през някои от вратите. Ако използвате изход на крилото, надуйте жилетката непосредствено след излитане от пътническата кабина. Сега моля преди излитане закопчайте вашите колани. Вашият колан се закопчава, пристяга и откопчава по указания начин. Моля да се уверите, че облегалките на креслата и маските пред вас са в изправено положение, да вдигнете сенниците и да спуснете подлакътниците. В случай на аварийна ситуация, целият ви ръчен багаж трябва да остане на борда на самолета. Уважаеми пътници, спазвайте инструкциите на екипажа по време на целия полет. От името на колегите и командирите ви желая приятен и удобен полет.
Runway clear takeoff.